Искаме дървета в гората, а не в парламента. Имаше и такива цветни надписи на вчерашния протест в центъра на София. Или пък още по-остроумни, като "Отсечи Гербер, спаси дърво". Хиляди интелигентни граждани отново протестираха срещу промените в закона за горите. Защото с тези промени ще се изсичат поголовно държавните гори и ще се застроява до без остатък, докато се получи нещо подобно на бетонно-хазартното селище Слънчев бряг, обаче адаптирано към планински условия. Поправките в закона за горите целят да се облегчат условията за правене на бизнес и развитие на туризъм в зоните за ски почивка. Горе-долу това каза министър Мирослав Найденов. Самото облегчаване изглежда така. Държавата освобождава предприемачите на ски курорти от такси за промяна предназначението на земята, т.е. спестяват им се едни десетки милиони левове. Защо тази бедна държава си спестява приходи, не е съвсем ясно. Винаги сме приличали повече на латиноамериканска действителност, отколкото на европейска, с едни такива вечни привилегии за малцината свръхбогати, които експлоатират общата реалност и ресурсите напълно безогледно. Вярно е, че и в Куршавел има над 65 ресторанта и множество луксозни магазини, но виждали ли сте постройките там, как точно изглеждат? Около 40 000 евро струва квадратния метър за желаещите да си купят каквато и да е собственост в Куршавел. Не е лошо постижение за европейския вкус, нали? Но защо ли е толкова скъпо? И нашите родни собственици на терени по морето и сред горите биха искали да продават квадратния метър на тази цена, но уви, силите им стигат за около 500-600 евро квадрата. Защото, за да развиваш истински добър туризъм, трябва да обичаш природата, да я пазиш, докато я вкусваш, а не да я унищожаваш. Няма по-грозен крайморски пейзаж по света от българското Черноморие. Огромни, несъобразени, безвкусни хотели, натъпкани един до друг, липса на всякакво изящество и никаква връзка с морето. Защото връзката с морето не означава опростенчески хотела да е на метри от морския бряг. Връзката с морето означава строителството да бъде в изящна хармония, да е изкусно обмислено, красиво и екологично. То къде ти у нас умна мисъл, а камо ли да очакваме и естетична, пък и екологична да бъде. Основните герои, които се облагодетелстват от промените в закона за горите, бяха изнесени наяве от сайтовете bivo.bg и evestnik.bg. Това са Цеко Минев и Ивайло Мотавчиев, които чрез своята първа инвестиционна банка и чрез свързани с нея офшорни дружества владеят ски курортите на Витоша и Банско. Цветелина Бориславова, която владее Пампорово, Христо Ковачки, който е собственик на съоръженията на връх Мальовица и още една фантомна фирма от Лихтенщайн, остатък от Мултигруп, както и отново първа инвестиционна банка, които имат интереси в Боровец. Т.е. дежурните заподозрени. Разбира се, никога не е напълно ясно кой зад кого стои. Цветелина владее Пампорово, но пък дружеството е задлъжняло към банката на Петя Славова и банката на Цветан Василев, който от своя страна е добре контактен с половината медиен пазар. Усещате ли каква мащабна плетеница на интереси, в дъното на които се откриват винаги и няколко офшорки, които удобно запазват анонимността на истинския собственик? Всъщност лобистите и кръговете около тези хора прокарват именно промените в закона за горите и дават възможност на ски олигарсите дългосрочно да печелят от щедрата природа на България. Всички искаме у нас да се развива ски туризъм, но с какво тези олигарси ни убеждават, че мутро барокът от Черноморието няма да се настани трайно и в планината? Може би е вярно това, че българският бизнес е подложен на всевъзможни регулации и затормозяващи процедури, но този бизнес с какво е показал, че заслужава доверието на хората? С това, че е анонимен, брутален, алчен, непатриотичен и нескромен ли? У нас властта никога, ама никога не взима под внимание аргументите на еколозите, преди те да се превърнат в масови протести. Тоест, непристойното поведение на властта тихомълком си върви. Ако мине, мине. Ако не, тогава Бойко излиза и казва на народа, че те приемат законите, а той ги спира. Сякаш те и той не са едно и също.
Акта я спасих аз, казва Бойко Борисов. Шистовия газ го спрях аз. Генно модифицираните храни пак аз ги спрях. И така нататък, и така нататък. Подозирам обаче, че истината е малко по-друга. И акта, и шистовия газ, и генно модифицираните храни изобщо нямаше да бъдат спрени, ако не бяха масовите протести на хората. Всъщност това правителство и този парламент никога не взимат решение на базата на умно съждение, а единствено в защита на репутацията на министър-председателя. Това наистина е единствения код, който произвежда реакция у властта. Бойко Борисов е виртуоз на собствения си пиар в кризисни ситуации. Той с завидна лекота описва как с археолозите събират всяко камъче по магистралите, а с еколозите са местили кулкичета и са забавили магистрала Хемус заради Щъркелово гнездо. Бойко е уникален комуникатор. Да кажеш на народа, че местиш с еколозите кулкичета, докато всъщност даваш зелена светлина за поголовна сеч на горите, е особено майсторство. Да му ръкопляскаме, драги слушатели на Деконструкция.